Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV. Ние се намираме в Playground. Как се казвате, момчета? Яни. Весо. Георги. Коя песен си избрахте? Little Bad Girl. Кога ще поздравиш с нея? Рождени Кажоро. Така, какво ще пожелаеш? Си дружен ден? Си. Да, добре, кажи. И за Бел Матеева. Обичам те. Това беше много силно. Я кажи нещо за нея. Какво да кажа? Познавам ви от една година. Най-добри приятели. Може би някой ден нещо повече. Нали? Да. Така, добре. Сега давай твоето пожелание за роженника. Да е жив и здрав. И всичко най-хубаво. Ти какво ще пожелаеш на роженника? Много момичета. Много момичета. Ти какво искаш най-много за рождения си ден? Ами момичета. Момичета. Пожелавам ти ги купиш на момичета. Мерси. Hotspot. Hotspot.